Да. Здравейте, аз съм Боян. Днес ще ви представим ярката музика на Гери Николова. Всеки да я слуша по този свят. Поздрав за... Който е приятел на Раличка. Вижте, Даниел. Той ще ви разкаже за Раличка. Ама той е тъпълги. Той е тъпълги, както виждате. Аз съм Боян за Раличка. Е добро момиче. Дано да се отрешиш, маймуно! Раличка е умна, добра, без нея всички брат каквото искат, а на нея го представяме напълно кукубичинка. Вау, кукумицина. Ай, тъпългера! Ето и Гери Николова песента! Абе, голяма песен! Милисана игра! Ето, това е поздрав за Раличка! Абонирайте се за мен, аз съм Даниел Петков! Ти си... Той е путка майна. Значи, това е поздрав за Раличка, който е приятел да го гледа. Мърда. Ами, ай сега да пуснем минутка още за Раличка. Ми я пуснем. Ама това тук е! Не, това не е за Раличка.